4 пъти картите. О, давай. Имаш ли хил? Пу. Фига да, бе, брат. Аз на хилнах между другото. Някакво направи, човек. О, шит. Нямаш ли дабъл, бе? Имам, да. Ма, умрях. Еми... Имаш ли флаш? Не бе, дабълто ми зареди точно когато ме попита. Точно тогава ми зареди дабъл. Ама имаш ли флаш? Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Warp? Да. Всичко е Warp, спокойно. Стига да го кажеш, е Warp. Та голд карта беше много Warp. Просто мой кут. Имам фарм колко 300. Стой бе, стой бе, не се рекова. Маната ме е сам за... Нещо, остай го, ти си яда, ти си яда. Стой бе. I don't fuck with you. То кой би бе? Дай, дай, аз ще го бей, дай така. Направихме ли ги, бе? Ние ги много димич, бе. Брат, имам 150 яда, не знам как обаче го имам. Аз имам 120, бе, човек. А, ти си с бъфа с лорд, ти с пикакс. Изпика ли са? Изпикакс. А, аз чух изпикакс. Харесва ли ти? Брат, виж колко тия мич бия на мене, гей, гей, погледни. Аз бия 10 милиарда девич. Тя няма скок, няма скок. Goodbye to the people who hated on me. Goodbye to the people who loved me. Браво, бе. Идвам. Опа. Не. Как така ми пусна точно на жълтата карта? Яба, то как се усети, бе? Не знам. То как се усети, че това сама за... Може е гоуста. Да, брат, той ми е брат, той си зад мене, аз забрай. Е, Михаиле. Ко ми гледаш компютъра, бе? Гледай си твоя. Те е в педераса, те е в... Я не ми дръж такъв тон. А да кери Лебанг. А няма никакъв смисъл. Аз просто го убия след това, че дойде, гайс. Oh, is that my Penta? Holy shit, това не трябва да е Penta. И аз се телепортвам такъв да знам, че не е Penta. Бокса беше брутален просто. Аз съм легендари, брат. Аз съм по-фиднат от тебе. Да. Яп. The black rose shall bloom once more.